Беше много егоистично от моя страна да си помисля, че можеш да зарежеш всичко тук и да тръгнеш след мен. Не се чувствам готова да замина сега. Ти имаш твои мечти. Аз имам свои. Тази вечер ще си на друго място. Ще спиш при новата си собственичка. Да. Ти наистина си маняр. Делакюр се нави. Старши експерта на Шато де Лукс след 2 дни е тук. И тримата от тук насетне ще сте в живота на детето. Дръжте се като зрели хора. Доведе сестра си да ме манипулира, така ли? Ами, не познавам друг психолог. Тримай! Не, че точите! Не, ще ме, пък точно ти не разбра. Така, днес е денят с главно Д, защото при нас пристига главният експерт на Шато де Лукс, Мосю де Лакю. Нещо смешно ли казах? Име като име. Въпреки всички гафове, ни се дава втори шанс, но трети няма да има. Затова ние трябва какво? Да откъснем главата на де Лакю. В добрия смисъл на думата, за да не откъсне той нашата в лошия. Точно. Вие трябва да покажете класа и да внимавате Самил. Той 100% вече е разбрал за идването на госта ни. Вие познавате Емил. Не и този път. Няма да му позволим да провали нашите усилия, защото ние сме какво? Номерно. Точно така. Вярвам във всеки един от вас. А тези униформи така ви отварят. Не ни ли отварят прекалено? Но, абсолютно. Униформата показва вашия стил. Абе, точно моя не е много за показване. Ми той и моя. Вземи огън, запали ме, направи ме пепел. Така ще им лъснат гърбовете пред Франсето, че Елица ще продаде хотела почти без пари. И тогава? Тогава идвам аз. Точно така. Нито ме знаеш, нито ме познаваш. Идваш, купуваш го и както сме се разбрали. Не си ли малко жесток? Вчера почти се бях отказал. Обаче, така да ме работят, ще взема всичко. С имуществото лесно. А детето? Ели, Ели, искаш ли да... Не много. Аз и на малко съм доволен. Да, да. Да предизвикаме раждане. Ама то ще е раждане, бе, няма да е потоп. Помниш ли докъде стигнахме вчера? Не. Сега ще ти припомня. Аз нещо да не преча? Ох, маме. Кой? Ти? Не, не, не. Извинявайте, имам проблем. Имаш не един. Не мога да си отворя водата. А,
Този проблем ли? Абе, те съобщиха по телевизията, че ако не отвъртиш капачката, умираш. Пламене! Кво пламене? Всеки влиза, когато си поиска, освен аз! Елена, да си чула нещо за баща си? Не. Ох, добре. Я дай за ти отворя водата. Не съм жадна. Какво реши? Кога ще я върнеш? Кое? Амфората. Чакай да помисля. А, помислих. Никога. Нали се разбрахме? Не е твоя. Така ли? Кой я намери? Аз. Кой я сгуби? Аз. Значи на кого е? Моя. Баща ми, амфората е на държавата. Държавата. Знаеш кой ми е дала тази твоята държава? Едно голямо нищо. А аз какво ще й дам на тази държава? Айде да не ти показвам. Обеща. Размислих. Цял живот съм се блъскал. И накрая какво? Нищо. Наде, аз съм нормален човек, който иска да живее нормално. Със сигурност няма да живееш нормално в затвор. Затвор? Ти знаеш какво е затвор? Да нямаш. Да нямаш 5 лева се избръснеш. Това е затвор. Къде е мама? Откъде я знам? При манджите я търси. Добре, с какво ще нахраним Делакюр? С родопски специалитети. Пататник, клин и тенурки. Какви тенурки, бе, бай Янко? Днес трябва да е един малък Париж. Тенурките не са нито шато, нито делукс. Марианка, предлагам охлюви по бургундски. А, ето това вече в концепцията. Моята концепция е да нахраня човека. Кой нормален ще се нахрани с охлюви? Добре, също така. Предлагам лучена супа, фуагра и рататуй. А, ей, туй вече ми звучи добре. Като ти звучи, избирай. Или охлювите, или аз. Баянко, менюто ще бъде френско. Щом ще е френско, гответе си го сами. Ще го приема като оставка. В теб ни е надеждата. Почвам! За теб. Много благодаря. Съжалявам за вчера. Заради мен остана без талисман. И без това нямаше да помогна. Утре в съда всички ще ме гледат. Ще бъде ужасно. Само се успокой. Искаш ли да го изрепетираме? Ами... Искаш. Ела. Виктория Хаджикосова. Станете. Станала съм. Кажете пред почитаемия съд, защо искате да останете при майка си, Елица? Защото мама най-много ме обича. Тя е моят ангел. Не мога да си представя живота без нея. А без баща ви, Емил? Тати ме кара да се смея. И ще разбия мутърпа на всеки, който се опита да ме нарани. Значи оставате при него. Но мама ме разбира, когато плача. Ама не може и при двамата. Тогава не ги развеждайте. Не искам да избирам. Искам и при двамата. Това не е честно. Това просто не е честно. Е, носиш ли я? Ти луда ли си? Да разнасям 200 хиляди, ей така. Е, аз как да съм сигурна, че си намерила истинското парче? И тогава да си намеря някой по-сигурен. Не са много хората, които биха се бръкнали за такова нещо. Не ми трябва много. Трябва ми един. Прати ми сметката си, ще ти ги преведа. Ха! Данъчните само това чакат. Да видят 200 хиляди в сметката ми. Донеси ми парите кеш. И тогава ще донеса амфората. Ще ми трябва малко време. Не бързам. Но ако се появи по-добра оферта... Имаш ги до вечера.
Само защото си ми симпатична, да знаеш. Кога гледаш женски тенис въпад? Откакто жената спечели Ролан Гаросица. Не уи? Ми да. Взе купата и ми благодари на френски. Ще от кога говори френски? Точно това де, не говори. Паце ми, паце. Съвсем се здахопич. Знаеш какво? Искаш ли до година да отидем в Париж да ги гледаме на живо? Купувам билети и... Ти, да купиш билети. Че какво ме? Ще ли съм някой стиснат? Половин година без пробив. Каква половин година турнира започна вчера? Не ти говоря за турнира, Ица. За какво? Ние сели... Ясно. Отивам да взема по едно виски. Ти? Хей. Стига да е. Има си плюсове. Две Коледи. Две нови години. Два рождени дни. Вики, какво има? Нищо. Аз сега се сетих, че имам начето. Хайде, чуваме се. Ще ми кажеш какво става? Става това, че утре се развеждате. Кога се намразихте толкова? Съжалявам, че сме те накарали да се чувстваш така. Щом съжаляваш, спри! Моля те! Това ме засипва! Добре. Обещавам ти. Повече никакви минуси. Елена, мисля, че имам таен обожател. Така ли? Получих цветя в стаята си. А, да не са бели рози. Откъде знаеш? Еми, аз получих същите. Ама не, не, те сигурно са от хотела, защото някакъв французин щял да идва. Браво. Само когато идват французи. То затова сме на това дередже. Маме, ти правила ли си секс в деветия месец?
Елена, моля те, какво ме питаш? Добре да не ми отговаря. Ми няма да ти отговоря. Не съм. В осмия също. И моля те, не ме питай за седмия. Allons enfants de la patrie, le jour de gloire est arrivé. Contre nous de la tyrannie, l'étendard sanglant élevé. Merci, madame. Vous chantez très bien. Merci. Ah, monsieur Delacque. Bonjour. Bonjour. Quel plaisir. Добре дошли. Разучихме химна специално заради вас. Ils ont appris l'hymne spécialement pour vous. C'est pas la peine, c'est trop solennel. Да, благодаря. Да. Сюрприз? Mon Dieu. Това е Айфеловата кула. Шоколад. Изработена за вас от шеф Чубанова. J'adore les choses sucrées, mais il faut surtout pas. А той много обича сладко, но не трябва да яде. А вие сте? Натали, преводачката. Много ми е приятно. Jordan, depuis le temps, vous m'avez manqué, vous savez. Липсвал сте му. Радвам се, че приехте да посетите нашия прекрасен хотел. Il est content aussi. À l'hôtel, oui, mais je suis venu spécialement pour vous. Той е дошъл специално за вас. Позволих си да ви поканя, защото имахме малки недоразумения с вашите експерти. Les experts. Les experts. Oubliez. Montrez-moi quelque chose où je pourrais m'attacher. Дайте му нещо, за което може да се хване. Et je m'attacherai. И той ще се хване. N'est-ce pas? Oui. Би било чудесно. Приготвили сме ви кратка програма по часове, но първо се настанете. Мирише на висока оценка. Няма ли да направим нещо? Не. Как не, бе? Ще вкарат хотела в Шато де Лукс и край. Стига. Стига войни. Кото беше, беше. Яйца, матите. Ица, ица. Знаеш ли какво е това? Цвет. Това е цветето на Орфей. Защо на Орфей? Легендата разказва, че е цветето поникнало от сълзите на Орфей, изплакани по изгубената Евридика. Колко хубаво. И колко тъжно. А защо я е погледнал, като е знаел, че ти я погуби? Някои неща, Надя, е трудно да спреш да ги гледаш. Дори когато и боговете ти забраняват. Абе, ти винаги ли има какво да кажеш? Не винаги. Ето пак. Как беше лучената супа? Bien. Oignonneuse. Много добра. Бонжур. Защото следва шедьоварът на френската кухня охлюви по-бургундски. S'il vous plaît. Mon Dieu. Quelle surprise. Des coquilles à la Bourgogne. Проблем ли има? А, не. Очарован е, че така добре познавате френската кухня. Мерси. Qu'est-ce que c'est? Баница. Баница.
C'est excellent. Je voudrais goûter. Venez avec moi. Ама моля ви, това не е в менюто, само за тях е. Момчета, баницата! Ей! А, душичка! Давай я тук. Ех, мирише, бай. Майстор, майстор. Да ви е сладко. Мерси. Спогуте? Иска да опита. Ела, бе, ела, бе, Франсуаз. Ела тук, ела да пробваш, сядай. Сядай. Така. Натали, вене. Се, Натали. Вене. Паце, тръпни едно столче на момичето. Така баница не си ял във Франция със сигурност. Ай, чупи. Алези. Bon, c'est très bon. C'est très bon, Nia. Ah, bon, oui. Non, mais goûtez. Ça va. Voilà. Ah, excellent. Excellent, Nia. D'accord. Mais on peut avec les mains? Non, t'as OK. Je me suis dit. Mais on peut avec les mains? Oui, bien sûr. Ah, bon. C'est très bon, ça, c'est bulgare. Ouais. Qu'est-ce que vous en pensez? Pensez? Obligé, obligé, presque. C'est très bon. Ça, c'est du yaourt? Oui. Aérien. Quoi? Aérien. Aran. Aérien. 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 Pi, pi, pi. Hein? Mais c'est excellent. Attends, mais pourquoi de la cuisine française pour un Français tant qu'il y a une très bonne nourriture ici? Je comprends pas. Dis-leur. Не разбира защо дават френска храна на французин, като имаме такава хубава кухня. Да пита собствениците. Ние сме само гости. Кога? Ние сме кюзез инвитейс. Ама това нищо не е. Ако си Петимен, да те разведем да видиш ти какво е храна. Петимен? Зажаднял. Зажаднял. А, да, мерси. Алло? Си ву заве телефон? Дакор. Бон. Алор, он ва але в ресторан, а? В ресторант ли ще говорите, пита? Оу, идеално. Отиваме. Ама къде е ти? Идиот. Току-що от градината ги откъснах. А това какво е? Малко сланинка и малко сиренце. Благодаря. Не вижда парите. Не, не, много неща се вземи. Драго ми е, че има погода на храна. Благодаря. Емчо, я чакай, чакай. Qu'est-ce qui se passe? Elle dit qu'elle veut pas d'argent. Comment ça, elle veut pas d'argent? C'est pas sa mère. Mais non, c'est juste une voisine. Moi, je connais pas du tout mes voisins à Paris. Ils vont demander tout de suite d'argent. Non, non. Удръкията на дъртия, тък му да пие по-малко. Благодаря. Дръжи. Qu'est-ce que c'est? Parfum, parfum. Voilà. Allez. Du parfum. Така добре ли? Добре. Сега върви, донеси микрофон. Къде е? Звъни му. Звънях му. Хубава работа. Поне за шоуто да е тук. Не вдига. Емил ни го отвлякал. Нали имат програмки? Спокойно. Ами не съм спокойна. Одобряваш ли Бриджит Бардо? Момент. Приличате си. Знаех си. Аз и Ален Делон? А, ла Бульгари, се манифик. О, ла ла. А, ла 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 ла. Идвай, идвай, сядай. Идвай тук. Сядай тук. Мерси. Мерси, а? Глед сега. Е, това доманче, да питаш. Дай, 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 смело. Це върно е томат? Домат, домат.
Месо екселон? Екселон. При вас тая почва три пръста, милишките. О, при нас земята ражда, ражда. Ага. Той ме разбра, бе. И аз вземи си сиренце. Опитай сиренето. Кое? Фромаж. C'est très bon. Très bon ce fromage. Фромаж, фромаж. Сирене е това. Фромаж е вашето, онова. Как ги едете тия миризливите сирена, не знам. Саламурата е ме калпава за това. О, нещо ми влезе. Може ли да погледнеш? А, ами, то... Няма нищо. И сигурно е излязло. А? Охо, ето, ето. Време е за най-важното. Дай сега да му... А, така. Така. Оля-ля. Се ди коняк, а? А, коняк. Коняк си ти, коняк. Това е ракия. Ра-кия. Ракия. Санте. Санте, монте. На здраве. А, така. Се трей бон. Ракия. Коняка, само хавите грозито с него при вас. Направо. Пипи. Par contre, ce robinet, c'est qui l'a construit? Pita, кой е строил чешмата? А, един човек. Искал е да стори добро. Quelqu'un qui voudrait faire le bien. Да. И да прокара вода, за да пиеш, като си жаден. А, бон, кое? De l'eau. De l'eau? Oui. А, бе, de l'eau. Водон. Такива сме тук. Франсе. Малък народ, ама... Голяма работа. Кой? Не, не. Сега, не го превежди. Кажи му, че трябва да тръгвате. Сигурно ви чакат в хотела. Il faut que j'aille. Tout de suite? Oui. Il nous attend. Monsieur Delacour, нашия хотел предлага както превъзходна кухня, така и арт-развлечения, достойни за Шато Делукс. Затова... Позволете ми да ви представя нашия спектакъл «Шансон с акордеон», който ще бъде открит от великата Едит Пиаф. Ni le bien qu'on m'a fait, ni le mal, tout ça m'est bien. Pardonne-moi, je dois aller aux toilettes. Appelle-moi s'il y a Joe Dassin qui arrive. Peut-être que ça pourrait être le jardinier. Hein? Non, je ne regrette rien. C'est payé, balayé. Браво. Нещо май не се впечатли. О, не се притеснявайте. И все пак, да ви е споменавал, каква оценка смята да ни даде? Виждам, че сте доста близки. Близки ли? Никакъв шанс. Той е на другия бряг на Сена. А, изобщо не изглежда да е такъв човек. Е, как трябва да изглежда? Извинете ме. Беше много хубав. Да. Най-ма се.
се вижда мъжко момче. Не вярвам да им даде висока оценка. Да ви кажа честно, вече не ме интересува. Не ставах почте. Да пием. За последната ми вечер като женен мъж. Ей, верно бе. Отърва се. Здравей. Здравей, паци. Здравейте. Дай. Дай, дай. Абе, ти като дръпнеш чертата, кое е повече, доброто или лошото? Пичо, дай ти си попея малко, а? Де, бойко, Мари, хубава, девойко, ситни ми винце да пия, девойко, ситни ми винце да пия, девойко, да пия, да се напия, девойко, бану суда си каже. Утре кога заминаваш? Не казвам. Все едно не знам кога ти е самолет. Тогава що питаш? Мога да те изпратя до София. Замислил ли се какво ще стане, ако всички решим просто е така да заминем? И какво сега? Да се чувствам виновен ли? Всеки търси щастието си. Ами ако не търсим на правилното място, всичко се случва с причина. Щастието е тук и сега. Днес май ти е философски ден. Да видиш дали е хубаво. На теб всеки ден ти е такъв. Я ми кажи са ти на мене. Кой го измисли френски език? Защото пишете 15 букви, ама после четете... Е. Кое?
Аз предлагам Наталчето да ни изнесе открит урок по-френски. Да, аз предлагам да спрем с ракията. Що? Винаги съм мечтал да говоря френски. Но то не се учи толкова лесно. Бри! Тогава най-важното съм. И кое е най-важното? Ми, как е на френски? Обичам те. Ж-тем. Обичам те. Я сега ти. А? Ж-тем. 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 Обичам те. Обичам те. Ж-тем. Марианче, ти от кога пееш така? А, голямо пеене. Изгоних човека. Нито рататуя ми опита, нито ми... А, не! Ти си върха. Я да го опитам аз. Жалко, че само ти го знаеш. Какво да правя с танцорките на Кан-Кан? Иска да си ходят. Не знам, Йордане. Не знам. Ти ги доведе. Изобщо това тук цялото беше твоя идея, която се провали. А, значи аз съм виновен, така да, ли? Да, ти си виновен. Ти си виновен. Ти го доведе този французин да ни спаси. И какво? Спаси ли ни? Не, закопа ни. Мисля, че напрежението ти идва в повече. Утре ще се разведеш и всичко ще си дойде на мястото. Спри да ми го повтараш. Много добре знам. Трябва веднага да дойдеш. Къде? Пламен е на път да ти изневери. Кой пламен? Моя? Ами, не знам вече колко е твой. Хайде! Ти знаеш и дунавско хоро. Киския. Стой. Показвам. Едно, две, три. Едно, две, три. Разбрали? Ой. Нищо не разбра. А без музика няма как да разбере изобщо. Чакай. Ай. Слушай. Та-та-ра-ра-ра, та-ра-ра-ра, та-ра-ра-ра, пацани, бе! Та-та-ра-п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 а
Казвам ти, чул го да и казва, че обича. Жоте ми вика и на френски, и на български. Не, не вярвам, той ми е верен. Верен, верен, ама като е на сухо. Не помага. Всичко от напрежение. Да те разтрия малко. Абе, тия масажи, нещо... Знам къде да пипна. Ще те отпусне. Добре, айде. Ето, целия си навъзли. Не е ли странно? Възли имам, а късмет нямам. Не мога да повярвам, че пак се издъних. Несретник номер едно. Е, затова цял живот си остана сам. А защо? Ти си умен, възпитан,
интелигентен. А, да, бе, да. Коя, например? Е, коя? Абе, ти знаеш, че спря да ме боли главата. Да не си учила точка в масаж. Сама открих, че го мога. Благодаря ти. Айде, бягай да почиваш. Съкровището мое ненагледна за всички. Разсипах се цял ден. Пях, готвих. Кой го оцени? Никой. Ти не си виновна, миличко. Просто българското победи. Отутре забогатяваме. И вече няма да се мъчиш да готвиш. Ице, аз не се мъча, аз обичам да готвя. Как не го разбра за толкова години? Добре. Просто ще готвиш само за мен. Защото отутре ставаме богати. И как ще забогатееш? Ще продавам. Амфората. Надето я занесе в музея. Да влизаш в затвора. Ти си ми много по-важен, отколкото някакви пари. Ице, аз те обичам. На френски трябваше да говоря. О, какво? Викам, на френски трябваше да говоря, като оная, дето я целуваш. Коя? Коя съм целувал? Натали? Натали? Как се казва? Ами ако не бях дошла, щеше да спиш с нея. И после да трябва да те убия. Стъп! Предмет! Значи това е било спасителна акция. Жертвала. Ти се жертва, за да не спя. Може да се каже, да. Понякога наистина не знам ти какво искаш. Ще ти кажа. Искам развод. Какво? Ти някога молил ли си се? Не, но съм виждал. Ето така. Ще се помоля мама и тата да не се разведат. Ама не трябва ли да идем на църква? Ако вярваш, не ти трябва църква.
тихо. Боже, до сега не съм те молила за нищо, защото имах семейство. Но понеже утре ще го изгубя, те моля от все сърце. Направи така, че мама и тате да не се разведат. Амин. Това ли беше? Това. Дали те чул? Не знам. Деда може ще даде знак. Е, браво! Извинявай. Това беше последната снимка, на която бяхме щастливи заедно. А. Какво е това? Районен съд Велинград разгледа дело по прекратяване на граждански брак номер 3284. ЖП гарата. Да, заповядайте. А влак ли гоним? Не, човек. Извинете. Влака за София. Замина преди 2 минути. Не се притеснявай. Емил е отпред, ще ви закара. Ага.